Найден Косев, заместник кмет на община Шумен, поясни защо местната власт подкрепя националния конкурс «Децата на България пеят, танцуват, рисуват». Ние с огромна радост приехме в националните прояви на културния афиш на общината да бъдат включени такива събития, които са организирани от училище Сала Доброплодни. Конкурсът е известен, кой е с неговата тематична насоченост, защото както тази година, така и през предходното издание на конкурса, естествено подкрепихме го. Този конкурс всъщност дава една изключителна възможност на децата от България да изявяват своите таланти и да могат да се приобщават към едни ценности чрез културната си изява, т.е. изявата на културни продукти на сцената на нашия, да го кажа, конкурс, фестивал, т.е. е конкурс, защото има награден фонд. Така че тези събития са изключително полезни, както за възпитанието, така и за професионализацията на децата, които са избрали пътя на изкуството, пътя на културата, и ние с радост ще продължим да ги подкрепяме. Албена Иванова, директор на Средно училище Сала Доброплодни, коментира развитието на конкурса и новите моменти в тази годишното му издание. Миналата година ние казахме, че мислим да разширим нашите направления и ето тази година вече сме готови с нов раздел визуални изкуства, който от своя страна ще се раздели в две направления – компютърна графика и видео и анимация. Целта ни е тук децата да покажат умения за изграждане и демонстриране на своите проекти, създаване на различни проекти, които са свързани с изящни и приложни изкуства, както и дизайна. Знаем, че в последно време се залага на това учениците да бъдат креативни и смятаме, че това направление ще даде възможност на младите хора да покажат себе си, това, което те мислят, мечтаят и изграждат в своята професионална подготовка. Те ще имат възможност да представят своите материали от различни разширения, т.е. файловите, като целта е да могат да покажат всъщност своите авторски качества, своите авторски материали. Това е новото и смятаме, че ще имаме доста голям интерес, тъй като технологиите в момента са доста на преден план, а съчетани пък с изкуство, мисля, че ще се получи добре. Цветанка Александрова, главен учител по музика, се спря на историята на конкурса и позитивите за децата и училището. Конкурсът «Децата на България пеят, танцуват, рисуват» се провежда за 13-та година. Знаем, че тръгна като регионален и в стремежа си да бъдем в крак с времето, ние полагаме изключително много усилия години наред, за да можем да отговорим на изискванията на всички онези, които имат желание да участват и да изпратят своите възпитаници в нашето училище. Другото нещо, което бих искала да кажа по отношение на конкурса, е това, че този конкурс се превърна в един форум на училищата с профилирано изучаване на изкуства, така както и професия танцор в нашата страна, защото аз просто искам да отворя една скобка и да кажа, че нашето училище е член на асоциацията на училищата с разширено профилирано изучаване на музика, на хореография. Емилия Божилова коментира кои са трите направления в конкурса в раздела за музика. Класическа музика, народна музика и популярна музика, така от създаването на конкурса до ден днешен, като в трите направления участват деца от цялата страна. Миналата година бройката на участниците, но от всички раздели, е приблизително 600. По-миналата беше около 550, така че имаме едно нарастване Раздраства се конкурса, интересът е голям. В всички направления имаме разделяне на две категории, индивидуални изпълнители и вокални или инструментални формации и индивидуални изпълнители, които пък от своя страна са разделени в възрастови групи. Всичко това е описано в регламента и всяко едно направление е оценявано от професионално компетентно жури, в което задължително влиза така популярна личност в сферата на съответното направление. В популярна музика миналата година беше председател Маргарита Хранова, по-миналата година Ваня Костова. За тази година ще запазим в тайна кой ще бъде председател. Сигурният ни член е Кристина Иванова, която е победителка от Гласа на България.
България. Деница Спасова, учител по изобразително изкуство и председател на Комисията по култура към Общинския съвет на община Шумен, коментира и темата на конкурса. Тази година темата в направление изобразително изкуство, както и в визуални изкуства, е забележителностите от моя роден край. Темата отново така се спряхме на нея с цел да провокираме интереса на деца от различни градове да научат нещо повече за града им и да го изобразят чрез рисунка. Обща е темата с визуални изкуства, да. Рисунките ще бъдат приемани до 20 март. Журито ще се състои на 25 март, а награждаването съответно на 28 март в регионалната библиотека. Очаква се в различните категории на конкурса да се включат над 1000 деца. Изявите им ще бъдат на 5 места в Шумен, в Народно читалище Добри Войников, в къщата музей Панч Владигеров, в зала професор Венета Вичева, в регионалната библиотека Стилян Чилингиров и в читалище Тодор Петков. Ще бъдат връчени наградата на кмета на Шумен във всички 4 категории на конкурса, награда за най-малък участник, награда на Радио Шумен и други призове. Изпълненията на децата и срещите с изкуството им ще са на 28 и 29 март.